на около 14-15 години. Тук е двора на сградата, където имаме по регламент едно парко място осигурено. Вече сме в апартамента. Така, започваме, но преди това малко инфо. Значи, сградата от 2009 година, тухла, с ТЕЦ, общ част в много добро състояние. Айде да видим апартамента. Антре, тип Open Space. Ето го хола, около 27 квадрата. Тук е интересно да ви обърна внимание, освен телевизора и чисто новия климатик на грее или може би гри, е масива. Всичко е масив, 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 масив. Ето това, тук секси плотче също е масив. Тук има малко така белези, като че някакви котки са се влачили, но все пак е на 15 години, даже в много добро състояние. Един шлайф, едно фолио и сте готови. Иначе апартаментът има всичко. Котлони, абсорбатор, пералня, печка, мини печка, хладилник, фризер. Нека пак да видим банята. Уверявам ви, на живо е супер. Въобще не си личи, че е ползван толкова време. Изключително добре поддържан апартамент. Нека да видим и спалнята, 14 квадрата застроена площ. Съжалявам, господа строители, уважаеми великани, обаче вече не ги правите такива. Правите ги малки, схлопени като някакви колиби, а тук погледнете. Разстояние ли е? Минаваш и свободно, може да си влачиш някакви неща, а не да става всеки път и си трошиш колената и пръстите в поръбовете на мебелите. Имате хубав гардероб, даже може да е още по-голям. Нека сега да видим и останалата част от жилището. Още масив. И много мек варварон. И нека да видим какво става и вънка. Ами, това е тераската. Много приятна тераска. Може би 5-6 квадрата. Имате сграда. Не изглежда катастрофирала. Много е добре даже. Има около 25-30 метра до нея. А ето там даже имате и малко Витоша. Витоша. Така, а ето тук вляво ви е входа към паркинга на сградата, където имате едно място. Пак повтарям, цялото това нещо, 65 квадрата апартамент, 2009 година, тухла, 3 от 4 етажа, източен,